Здравейте, приятели! Днес ще правим предизвикателство състезание на креница с моите приятели. Сега аз ще снимам. Аз ще... Алиса! Аз ще снимам и сега ще правим предизвикателство. Ади, почва ли? Почва ли? Почва ли? Каш! Аз броя! Аз ще броя така на големия плюнка. Не. О! Аз против пишката. О! Пишката му яс. Аре, чао! Ще броя! Ще броя! Ще броя! Ще броя! Ще броя, Ади! Ади, едно! Не! Три! Ей! Аз броя! Тука, Ади! Айде! Значи оправихме се 1, 2, 3, 4, 5 до 30! 6, 7, 8, 9, 10, 20, 21, 22, 23, 24, 30! Който не се е скрил, аз просто не съм виновна. Някой има ли зад мене? Не. Някой да не се е скрил в телефона. Не! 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 Намерихте? Искаш ли? Да. Ама свършиха. Не бе. Нищо. Не бе. Къде са тъпите момчета? Трябва да ги намеря. Кой? Момчетата, разбира се, кой друг. Вие тръгвате ли? Мамо, Алиса не се тръгва! Ето ги. Хайде да отидем! Айде! Така борях! Трето. Първа! I'm gay.